Все още избягвам нашето Черноморие заради съмнителната чистота на водата и невъзпитаното обслужване, както и нескромните цени. Но надежда има. На път за Несебър едно добро обслужване в Равда ме накара да остана там. Има хубав парк с зеленина, чисто и спокойно е. На улица Хоризонт се загледах в забавни табели на бирария Свети Илия. Собствениците се оказаха любезни хора, които обичат работата си и уважават гостите. Затова отседнах там и бих се върнала, защото внимателното обслужване се помни.